Cadê? Cadê esse? Върнахме се. Да. Добре, да почнем официално. Наистина играем Adventure Map и хоста е Hit Host. Точно, аз хоствам и снимам. Малко ми лагва. Малко. Казах малко. Да, бях АФК, когато той четеше и нищо не слушах и не чух, защото проблеми. Така да връщам. Ара да влизаме. We don't care for anything. Hey, Ice! Hey, brother! My brother is here. Holy! Ау! Ти няма никога да излезеш от това място. Ай, дай ме, хора! Аз... Аре, добре. Никога няма да излезеш. Пари! Не мога ти. Звъни, сериозно. Връщам се отново след малко. Отново се върнах. Да. Писна ми от тези... Да. Продължа. Вау. Вау, ясно. А, what the hell? Не може, че спринта. Махай се. I'm so dead. Damn ice. Look out. Magnificent. Ah! Nice hit, no fair. Аз мога по-добре да ни падаме. Взаимно. Взаимно, обич. Речкаш се. Защо спиш така? Пипи го домата. Пипи. Няма начин да съпортиш. Ами... I'm man. Fuck. That's easy. Fuck. I'm gonna die. Ай, някой гадел. Защо личиш? Защо се бичаш на стената? Виждам крейзито. Крейзи, да ли си спил по една от пошенките? Цяца какво е? Strength regeneration. За 3 секунди ли срамо? Strength is... А, мерзи! Фу! Не. Всичко е наред. Ау! И кой? Нищо бутна. Не. Аз? Лагна ми. Гура, чекпоинт. Арве, само на... Давай, вече такова е хвора от спаунпоинт. Какво каза преди малко? Какво? Как ма реч? Добре, да е иди, иди. Оооо, шит! Лол! Ти си бе гласи за мене!
Уау, спаун пойнт, виж къде имам завели. Оу. Усмирена съм. Не знам, аз ще бървам тази на върва. Холи, холи, стечо! Чекпойнт! Айс. Не, не дей, аз ще ги сетвам. Ау. Ау, боже ми. Ау, хора! Лукал. Уоу. Уоу, фашта да ме! Оле! Добре, почна много да ми лага. Къде? Да, не управо. Къде бе? Оу. Шиф трябва да съм. Аз го прескочу. Дължа да ми лага. Диамант! И аз имам един. Добре, три диаманта. Крейзи имаш ли? Не. Добре, последен, който, който има най-малко диаманти, ще бъде развален картоф. О-о! На мен е диамант! Не, не, не. What the fuck? Стана. А, Боби, седни! Къде? Щеше добре, ако можех да почна. Щеше добре, ако можех да почна да играя. А, но сам ли? Взял си диаманта! Аре, не мога такова. Там нямаше диаманта, тук знаеш. Имам три диаманта! Къде сте? Този мап е толкова интересен, че чак аз, че чак нищо не съм направил. Да, аз съм толкова голям приключенец, че не съм минал и един. Аз ще бъде взял паята. Време е да се откажа. Време е да се откажа. О, Iron Legends, хора! О, Баро! Стига си претрашувал само. Просто съм мърз. Еми, да, просто може да не изчакваш. Ние сме с камерата по дяволите. Добре, да е камерата, ще чакам. Щото ни лагва? Що с ния ми? Сори! Да, моят компютър е много по-лошо на вашия, тъч. Да, като имам предвид, че игра с 30 FPS-а. Аз па, игра с 20! Вау! Даже по-малко. Чакай! Махай за пречка! Щото! Идиот! А къде трябва да ходим? Трябва тук да вземем първо често. Трябва да вземем често там. Кой ме бутна сега? Не бях аз. Значи трябва да вземем тук често всеки сервис и железни панталонки. Кой чест? Какви панталонки? Ето тук бе. А, чест. Махни се! Опитам се! Махни! Мъртъв съм. Тепи, бура, хоп, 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 хоп. Оле, само ни бутай. Но, мога, Стеф, що бутай. Опа! А, намери диамант! Тепи! Аре, ви взел с диаманта. Аре, не искам да го прибия. Е, мобан! Искам да пребия Айс. Давно. Гейм от де оп. Помощ! Печкаш си.
Сет, не си спал. Вих съм! Не! Не, сетнах си спал поинт от тук. Ей. Тръгвай, ще бусна, защото виж той къде е чак далеч. Искаш ли? Сам пишеш спаун поинт. Буст! Ти си гласен от мене! Къде си? Вече на буста! Умри! Това да прави! Е, успях без буст. Сега на къде? Това е буст, а пише спаун поинт. Еми, това е спаун поинт. Така се пише сет спаун поинт. Само спаун поинт се пише, за да се сетиш спаун поинта. Ти си гласен от мене! Ти си гласен! Записах ти пил гора! Къде? Не знам, чакай си! Там! Вау! Ааа! Бави! Бави! Чакай, няма файт! Не ми, ти къде? Изберки, но вау! На къде? Не виждам нищо. Тук дойдохме, ако искам да се бачи. Оф, аз то се виждам. Аз по-чит, но в мап не съм виждал. Аз по-големи читери от нас не съм виждал. Чакайте, аз ще търся на пекуда. Чит. Виждал съм. Намерих пътя. Диамант! Намерих диамантиуме! Да, мисля, че намерих пътя. Mm-hmm. Имаше една дупчица и влязах през нея. Майко! Не ми харесва следващото нещо. Взимам нещо за вас, приятели! Не закачвай. Трябва вкараме. Боби, земи! Няма, какво? Земете! Сериозно ли бе, мечове? Къде ги намери? Ами, помните ли там, дето имаше много крипъри? На едно място. Нали помните? Трябва ни още един крипър. Вау. А, виж, че колишките седят. Давай, давай. Стойте. Ти ги пипайте. Ама иде. Фак. Кой бутна количката? Трябва да се върни, трябва да се седим на средата. Чакай, аз ще пробвам. Ама иде и чекпоинт. Тук има нещо. О, това е много гадно. Това е много гадно. Виж сега. Не бутай ти, не бутай! Не бутай, стей ти. На, не професионалността. Не! Йоло и минах! Моля? Не, минах. Как го правите? Аз успях какво викам как го правите. Какво има тук? I'm done. Oh, не, just no. Escape, скелетон! Типи, гура! Не! Значи? Speed up. Yes! Рът! Аз виж какво прави. Аз знам как! Надолу! От другата страна, бързо! Ама! Давай, дръж! Точно така, дръж! Благодаря, че ги задържа. Не! Фук! Не! Видях кой беше, Стефки беше. Не бяха! Видях как пънчна, видях така.
Ау, ау, ау! Just no! Just, just... Видях, че... Видях, че искам да го взема. Диамант! I'm dead! Не! Кой ме бутна, бе? Ла-ла-ла! Може да... Не! Виж, виж го сега! Не знах ръчка! Сериозно, трябва да се върне. Знам на къде трябва да отидем. Ето! Древо! Къде си ви? Ема в една стаичка! Добре. Къде ли сме били? Тук бях. Виждам. Тук бях и там бях също. Отворил го и... Не! Отворил си спаунпоинта. Чипи. Спаунпоинт. Добре. Знаеш добро да кажа. Кой смей да ме удря? Ти ли бе? Какво да му? Ау! Аз ще ги припия. Сега ще го разбера. Открези. Отварих го! По-добре да бизър. Най, дядай! Йоло! Света хлопа! Удален на улица! А тук ще спасим ли няма? Ливари, бързо! Ливари! Тук не мога, имам пънч. Ливари! Има ливари! Чао! Ау! Чест! Какво ще бъде? Ливари! Защо забива, бе? Не знам нещо. Не е добре. I'm dumb. Не, моето ме се пробва, че ставаш от тази цена нямаш. Ах, дали ще го пънчне пак, паяка? Това ще е тук. Опитал съм да нахних прави нещо! Няма да хвати, тук добре. Това е добре, де. Взех диаматри по тушки! А, да се помаши за паяк! Взех диаматри по тушки. Я, иди ли, крези. Имай за тебе. Аз имам, всъщност. Не, имай за Слав. Ето. Крейзи, взели опитушка. Вземи Майнкарта. Дай го! Дай го! Ау, защо му пълнишна така? Ама так! За да дължиш при мен. Просто не дай Майнкарта. Майнкарта, но... Отваря вратата, хора, пиши! Наполовина, отваря вратата! Не, как? Трябваш обратно! Амейдит, ще таза! Смарт мувинг! Няма помогне! Ливър! Опа! Добе, този чест го игнорирай! Аз пуснах два ливъра! Добре, мисля на следващи... Ау! Диамант! Амейдит! Ти го плашат! I see that! Look, my minions and my traps!
You lose. Zoom. Checkpoint. What the fuck? Ще видите моята единска сила. На малко сега! Добре, ще и... No! No! Аз ще пак да го видите, нали мали? Да, има чест! Върни се! Диамант! Диамант! Взех диамант! И аз. Имам 3. Аз имам 6. Проклет да си. Имам 9 общо. И понти. Две баби. А! Те, мама, ти какво прави тука? Баба, защо? Защо? Има врата, аз ще вляза в нея. Ще цъкна тази ръчка и ще цъкна този бутон. Нищо не стана. А! Силвър фиш. Вау! Баба! Дай баба! Ти в честа? Умкин диамант. What? This cloud be useful. Чакай, това мча ли, че не мога да се върна? О, аз съм на място, да. Сега отивам към другата. Ей, аз там. Махай се, това е моето място. Какво му окей, човек? Виж как си гадно. Виж какво си гадно. Аби, да не потираха първо си обран. Да, но да умреш. Искам да умреш. Какво има? Мерси, Боби, сега да го спим. Аз тук не спим. Аз че... Тък му ще успявам и то минавам покрай мене и всичко почва да ма стреля. Wait, patience. This is be useful. Тук имам Blazer Blade. Здравей на другия! Там който! Тука? Там! Къде? Не го виждам! Тука е! Тука има! Къде ли са стане? Да, опак, да. Така, сними така. Ими... Чувам някъде да се отварям. Ето форса! Добре, сега какво? Сега какво? Еми да поддържам още! Те сега го пасят! Goodbye world! Добре! Защо? Дори не те пънчна. Това на геймата едно ще не ми се стигна от спаун поинт. Да, точно! Ти има от Zero. А, гейма. Добре, аз съм тук пак. Чакай, извини. Аз бях на сървайвал. Чест. Здравейте. Сега... Сега... Ти изискал. Сега сам се измъкна. Сам си глед. Сега използвай месото. Добре, готово. А сега ще се опитам. Кажете ми, ако се отвори. Използвай месото. Месото. Ами, сега отиди на другия, сега отиди на другия. Опитам се. Добре. Не може, камени не са. Отварна са нещо. Да бе, ние минахме на следващото. Само последното не се отваря. Иначе другите две се отвориха. Ето. Ами, кой? Отвори се току-що и се затвори. Как го направи?
Обикаля си всички пето пред мен, това спи с мен. Не, давай пак, давай пак, давай пак. Маниса, бе. Малко нам мина. Ами, не мисля. Ама иди. Какво? Another boss. Don't hit lever. Оу. Пишеш и... Добре. Ти пи, упора. Добре. Добре, мисля, че това беше за тази част от клипа. Аз бях Headkill. В следващия епизод ще видите... В следващия епизод ще видите как ние се бием срещу боса. Останете. Надявам се клипа да ви е харесал. И до скоро.